То винаги е така. Ако сега някой ме бутне, ще щупа играта. Аз съм вече на мидъл. И аз съм вече на мидъл. Ела насам. Ела те пиреца, рибака. Няма да ви пия сладко. Да живеем сладко. Ето бе, младеж. Шит. Сладко. Младеж. Лами. Що не ме оцелиш, бе? Сам си бил на пидаве, да? Ти не ме удариш, бе, брат. Да, брат, ти да ви първи демиш, нормално. Ама как не мога, ти не ме удръж и ти буквално ме целиш при мене, виждах ти как мече минава между мене и ти не мога да вериш. Аз не съм нижа. Аз ти казах, че играта ще изчупа, нали? Това беше чупена на играта, просто играта не ми имаше демедж. И сега изведнъж умирам от лак. Защо не ми се даймонд бутушки? Защото може би не искам. Искам да си игра с моите бутушки. Ти нямаш такива. Невидими бутушки. Довиждане.